И така, за какво ще си говорим днеска? За лятната селекция на Ламвин и за шантавото розе. Да, чухте добре. Шантавото розе от лятната селекция. Много от вас ме питат какво пълма толкова шантаво на това розе. Сега ще ви покажа. Аз само да кажа за лятната селекция. Не знаете, че промоцията до края на месец. Така че, ако решите да се възползвате за 20 лева отстъпка, защото 20 лева са си 20 лева. Поръчайте, тук знаете линка там отдолу някъде, намирате го, кликвате, поръчвате, кашона при вас, безплатна доставка и печелите 20 лева по-малко да платите. Това си е далавера от всяка. Така, сега да говорим за шантавото розе, което било най-интересното нещо в тази лятна селекция. Не знам дали е най-интересното, но определено е едно от най-впечатляващите с имената. Питате защо и как, за Бога, защо това розе е шантаво? Сега ще ви обясня. Отварям пред вас. За целта чаша, бутилка от шантавото розе. Отварям. Значи много важно е, между другото, да е добре охладена. В случая около 10 градуса, 10-12 градуса, идеална температура. Аз мисля, че не съм я постигнал, защото много рано си го сложих преди малко си го сложих в хладилника, но вижте сега какво става. Първо, оставяме лайка малко, докато ви говоря глупости, да поеме въздух, защото, нали, знаете, сега все пак трябва вината да се арират, не знам с какво си набавим, извинете, така. Започвам. Много интересен аромат на червени плодове, череши може би, и интересното, което е супер шампун, като отпиеш, не ми баннат видеото, но като отпиеш, вкусът е няма нищо общо с червени плодове, супер шантаво, това, което се усеща на аромат, няма в никакъв случай да го усетите като вкус и послевкус. За мен има вкус на чушки. Супер странно, но има вкус на чушки. И нали знаете, ако искате да опитате, lamvin.com е сайта, поръчвате си, сега има лятна селекция, пак да кажа 20 лева на далавера. Ще ми е интересно да прочета в коментари за вас това розе на какво има вкус. Има ли чушки? Къде са чушките?